инструмент за преместване, още наречен Move Tool, се пуска от тук. Или с шортката V. Той служи за преместване на слоеве или селекции. Например, тук съм сложил два слоя. Искам да преместя единия. Избирам го от слоевете и го местя с drag and drop. Другия вариант е да си направя селекция и да я преместя нея. Когато искам да преместя единия слой върху другия и да им размена позицията, другото нещо, което може да направим с тях е тези текстове. Когато изберем няколко слоя с шрифт и селекция или контрол и кликване на всеки от тях, тогава се активират тези бутони горе. Нека да ви покажа какво правят. С този бутон ще ги подравня отляво. А с този бутон ще ги дистрибутирам поравно по височина от центъра. Ако искам да са хоризонтални, ще използвам този бутон. И след това ще ги дистрибутирам хоризонтално. Ще трябва да изкарам единия слой в края. Друго интересно нещо е, когато сме в Move Tool-а и натиснем десен бутон върху някои от слоевете, може да изберем него, вместо да го избираме от тук. Забележете как се промени тук. И тогава да го преместим. Така много бързо може да преместваме слоевете, без да знаем имената им, позициите им тук.